Здравейте! Отново сме в студиото на Фотокафе. Аз съм Влади Балевски с рубриката Backstage и днес имам нов гост. Това е Теди Николова, собственик на фирмата Кама за организация на събития. Здравейте, Теди, добре дошла. Здравей, Влади, благодаря за поканата. За мен е удоволствие. Ти си изключителна личност, познаваме се от много години, но нашите хора, които ни наблюдават, не знаят коя е Теди Николова. Коя е Теди? Ми, един много весел и емоционален човек. Малко луда глава, организатор на специални събития, както в сферата на сладваната индустрия, така и в личната, и голям фен на подводния свят. Виждал съм много твои снимки, но за личния живот ще засегне малко по-късно. С всички мои гости стигаме рано или късно до темата как всъщност успяват да релаксират след работа, но това е тема, която ще отложим на по-късен етап в нашия разговор. Нека в самото начало да започнем с това как започне, защо реши да се занимаваш с събития? Ами, всъщност, към момента сватбената индустрия и това, което правя, е едно нормално следствие на моята професионална кариера. Започнах като организатор на специални събития в корпоративният сектор и всъщност така осъзнах желанието, че малко емоцията, която има в сватбената индустрия, за мен е много съществено важна, а в корпоративната индустрия нещата са доста скучни и малко сиви. Затова и реших да се занимавам и да премина в сватбения сектор. Намирам голям паралел между твоята аргументация и моите доводи за да се занимавам с сватбена фотография, тъй като младоженците ни гласуват огромна отговорност да бъдем част от личен празник и оставяме своята следа в техния живот по този начин. Но за да се занимаваме с това, което правим, малко или много ние сме минали по път на различно образование. Ти какво си учила? Какво си работила преди това? Аз съм завършила финанси, което към момента ми е доста полезно, тъй като бюджетирам успешно и в сватбената индустрия финансите също са много важни. И след което нещата продължават в сферата на събитийния мениджмънт. Преди колко години беше първото събитие, което организира? Първото ми събитие беше 2001 година, корпоративно, а в сватбената индустрия първото събитие беше 2004 на моя приятелка, която изпадна в огромно затруднение, тъй като нямаше кой да й помогне. И така, осъзнавайки нуждата, че има подкрепата в мен, ударих едно рамо и оттам започнаха нещата. Хареса ми и до този момент и до сега. Както много от нас, започваме първоначално с приятели, оттам навлизаме в дълбоките води. Всъщност, вероятно си започнала сама с тази първа сватба. Кога започна да включваш допълнителен екип към себе си и колко време продължи това да работиш сама? Тази година така ме прави 10 години, така че аз се занимавам от 2008 официално основа на агенцията и работя с няколко колеги както в офиса, така и онсайт на място, когато е необходимо да се реализира и проведе събитието. Колко души е твоят екип? Към момента сме трима, а когато работиме в екип на място, стигат някъде до около 5-8 човека в зависимост от логистиката на събитието. Колко по-рано преди самото събитие всъщност започва цялата организация по него? Най-голямата организация към момента с клиенти, за които съм работила, е близо около година и 4 месеца. Но смятам, че така нормалният диапазон, в който един организатор би трябвало да се справи, е за период около половин година. Първоначално, предполагам, цялата комуникация е по имейл. Повечето клиенти от България ли са или от чужбина? Ами, поравно са, т.е. има смесени двойки, има двойки, които са от България и много се радвам, че има все по-голям брой клиенти, които осъзнават нуждата да ползват услугите на организатор. Защо е нужно да има организатор? Ами това е човек, който има опит. Това е човек, който има методология и знае по какъв начин едно събитие трябва да бъде организирано и начина по който то да бъде проведено. Това е човек, който задава правилните въпроси на правилното място, познава пазара, има взаимоотношения с различни партньори на пазара и най-важното нещо, което е организаторът, със сигурност е този човек, на който ти можеш да се довериш през този дълъг период на организация. Защото смятам, че особено булките имат необходимостта да споделят, да обсъждат и мислят, че това е човекът, който би могъл да бъде тяхна подкрепа. Какво продава организатора на събитие? Организаторът продава емоция. Организаторът продава настроение и не съм убедена, че така организаторът продава услуга. Аз смятам, че емоционалното преживяване, ти да видиш своята сватба организирана и направена по този начин, по който е обсъждан с клиентите, е едно неимоверно удоволствие и настроение. Каза, че твоите клиенти са по-равни от България и от чужбина. Каква е спецификата, когато работиш с клиенти от чужбина, българи или чужденци, а си правят събитието в България?
Ами, емоцията при тях е много силна, защото те се връщат тук, тук са и корените и искат да направят всичко по възможно най-близки и свързан начин с българските традиции и ритуали. Така че по-скоро голяма част от чуждестранните бракове, т.е. смесените двойки, организират събития, в които има много силна връзка с България и с традициите. Включително храна, включително начин по който да се проведат церемониите, каква програма да има в самото събитие. Обичайно с двамата ли младоженци комуникираш или основно с булката или младоженец? Предпочитам да участват всички, тъй като работим в екип и за мен е много важно както булката, така и младоженеца да имат равнопоставена комуникация с мен и винаги да обсъждаме нещата заедно. Да, но ние много често знаем, че булките държат нещата в своя ръце и винаги мъжете правят най-доброто, за да бъде щастлива жената. Все пак, жените в България имат малко по-различно разбиране от тези, които живеят дълго време в чужбина. Поне моят опит е такъв. Какво е твоето наблюдение върху това? Ами, смятам, че за мен събитието е свързано с участието на всеки един от двете мъже или съпругата, но много често така нещата се разделят и се дава един карт-бланш на дамата да отговаря за по-красивите неща, за детайлите, докато господата остават малко по-заден план, те са по-тежката артилерия. Като цяло жените са по детайлите, мъжете, поне в моята практика е така и когато провеждам моите първи срещи с младоженците, им казвам, че ще си говоря повече с жените, въпреки че се радвам, когато мъжете присъстват. Тъй като ние мъжете не сме много по детайлите. Когато примерно дадено нещо бъде уточнено, мъжът прекратява комуникацията и казва за мен всичко окей, след като е изяснено. Жената продължава месеци наред да ги премисля нещата и да се колебае понякога дали е направила най-добрият избор. Какво се случва при тебе, когато жената е с променливи изисквания по един и същи въпрос? Ами, за мен е много важно да разгледаме всички гледни точки на казуса, който имаме да разрешим и като организатор е много важно за мен да дам решение. Не едно, а няколко. И всъщност клиентът да избере това, което е най-добро за него. Моето наблюдение е, че българите, живеещи дълги години в чужбина, се оформят по различен начин в различната култура и свиквайки на едни услуги, за които те плащат и знаят, че ги получават там, очакват това нещо да се случи в България. За съжаление, обаче при нас действителността е доста по-различна от тази в Америка или в Англия, например. И как се справяш с ситуациите, когато те са свикнали да си плащат и да очакват, а тук ти се сблъскваш с подизпълнители, които не винаги могат да откликнат на тези високи очаквания? Ами, опитвам се да намеря партньорите, които са най-добри на пазара и със сигурност по никакъв начин не бих представила екипа в посока, която не е окей за моя клиент. Тоест, със сигурност бих защитила неговите интереси и бих направила всичко възможно и едната страна и моя партньор и клиента ми да бъде доволен. Аз имам случай от миналата година, който искам да споделя и с нашите зрители и с тебе. Как булка, живеещи дълго години във Флорида, жена дълги години живееше там, идва да си направи сватбата. Тук ангажира сватбен агент, известна сватбена агенция в България. И когато само спомена, че живее дълги години в щатите, аз се попитах, най-вероятно имаш сблъсъка с това да изискаш определен цвят кълъфи, например, и агенцията вместо да каже аз нямам такъв и ще каже да го осигури, не, ти си длъжен да избереш от тези, които имаме, примерно 4 броя. Тя каза, о, давам само, че ми предложиха 5 варианта, но нямаш и този, който аз искам. При тебе как стои ситуацията, когато от младоженците се очаква да платят за конкретен цвят, примерно материали, но ти ги нямаш? Убеждаваш ли се, че по-добрият вариант е този, който ти си закупила, считаш, че по-добри на локацията ще стои той или се налага да постоянно да купуваш нови и нови неща? Ами, в момента в България има различни партньори, които предоставят доста голям инвентар под наем. И за мен е най-важното нещо, което е да избереш този партньор, който осигурява това, което твоя клиент иска. И ако аз, разбира се, това нещо го нямам, за мен е важно да потърси подкрепата от колеги. Това означава, че всъщност ти не поддържа склад с огромно наличество реквизит? Не мисля, че е необходим. Не мисля, че е необходим по проста причина, че има колеги, от които това нещо може да бъде най-то. Ти си човек, който познавам от много години и твоите високи изисквания, винаги ли успяваш да намериш партньори, с които да ги поддържат? Принципно да, защото вярвам в максимата, че който търси, намира. И смятам, че с колегите, с които съм обграден и реализирам тези събития към настоящият момент, са едни от най-добрите на пазара. Много се радвам да го чуя това нещо. Това е едно добро начало на нашия разговор с Теди от Такама. Очаквайте продължението.